път съм се облекал целия в синьо. Не за да съм в тон с канала Twitch Fishing, ами просто ни предстои да отидем на море. От доста време не съм ходил на море, така че отиваме на морски риболов. Ще се състои от ден и половина. Отиваме да търсим овраци. Място ще ви стане известно малко по-късно. Доста известно място. За тези, които не са се абонирали, знаете, натиснете тук червения бутон. Сега ще ви покажа точно как се прави. Цък. До него има една камбанка. Натиснете и камбанката и вече сте готови, така че да не изпуснете нищо. Да видим какво съм приготвил като багаж. Личната карта. И защо ви го казвам? Аз съм си взел моята, Сили също е взел неговата. Много ясно. Но на мен и се случи веднъж случка, тръгваме с двама приятели, стигаме до границата, моята лична карта беше изтекла. И единия пич вика, спокойно е, минава се за шофьорска книжка. Да, ама точно тогава беше вълната с бежанците и познайте какво се случи. Проверихаме, поискаха ми документите, дадам си личната карта, т.е. дадох си шофьорската книжка, т.е. се усети, че има нещо наредно, вика, я дай си личната карта, що си дава шофьорската книжка, при което само Михаил Петров, викам аз, излезте от колата, моля, елате за малко. Беше се изнервил, а проверяха всяка кола, проверяха багажник, абсолютно всичко, тогава с бежанската вълна, тогава като беше погнал бате ти Динко, и ми викат, ти оставаш тук, тия двамата, ако искат да тръгват без тебе. Е, познайте какво направихме. Пичовете излезнаха точно. Не. Ти остана там. Не останах там. Върнахме се, решихме вместо на Гърция на морски риболов да ходим на Панчарево. Обаче, като сме стигнали вече до кулата и от кулата обратно, докато стигнахме до Панчарево, беше тъмно, решихме, изчакаме да посветне малко и бехме заспали в кулата и се прибрахме и риболов нямаше. Да знаете, че и сега преди една седмица бях в Гърция, нарочно пробвахме да минем с шофьорска книжка, защото би трябвало да е логично да мога да мине човек. Еми не може, да знаете, че не може. Ти остави, че не може да мине, а преди бежанската вълна сме минавали без да показваме абсолютно нищо. То си играеше Angry Birds вътре, само ни виде в 3 часа вечерта и прави така. Да. Минавай. Тън. Проверка на документите. Да не свършите като мене. Оставаме врата. Са някои маниаци, такива популаци, някои... си личните карти и бегаме бата. И бегаме бата. Бегаме бата, че... Бегаме бата на маказа. Ви българи. Да? Първият хотел, в който зайдохме, беше резервиран изцяло. Нямаше никакви места. Хората сигурно не са виждали толкова туристи и през лятото, обаче сега е сезона на лаврака и беше всичко пълно. Обаче намерихме друг хотел. В Booking изобщо нямаше хотели тук. А този, който съм идвал аз преди 6-7 години, е фалирал. И не съществува вече. Thank you. Значи луксът е пълен. Тук що пристигаме, 30 евраки с стаята, има си баня и джакузи. Направо перфекшен, перфекшен. Като за 30 евра, идеално. Е, коста. Спалничка, отделно. Три на пичака, по 20 кинта и сте топ. Аз ходих на Хисария за 120 лева за двойна стая. Ваната беше същата, само дед бълбукаше. Улица. Климат тиче,
А другия хотел беше пълен и утре усещам, че имаме сериозна конкуренция с лавраците. Надушили са ги и други хора явно. Щом са напълнили хотела, направо не е истина. Та така, отиваме на нощ, отиваме да проверим пристанището вечерта, да не успеем да хванем нещо още тази вечер преди утре сутрин. Да ни тръгне, да ни тръгне да ние да спим спокойно. Ако виждат се фините прахови частици като светна с това на камерата. Даже е тука би трябвало да ги видим. Викаме е тука трябва да ги видим тия сините раци. То като им подадеш при мамка и те захапват. Това което виждаме, това е втората умряла птица, която виждам. Водата е отвратително мутна. Това не говори добре и се е дръпнал. Което също не е добър признак за тази вечер. Дали изобщо ще успеем да хванем риба. Отиваме да вземем позиции. И Василий пристига да не успеем да ги наловим. Аз бронхопневмония със сигурност ще фара, ако не е друго. Първи сме на мястото. Почти сме готови. Ей, тояшките. GoPro, старте кори! Добре, че Василий не ме послуша мене, иначе щяхме сме в пети... What the fuck? Некви странни звуци, значи, ние ако трябва... намерите това GoPro и нас, ние сме умрели, да знаете, че оттам чухме нещо много странно. Най-лошото е, че трябва да преминем един мост, след малко ще го видите. И след това не знаем къде отиваме в някакви шубраци, никога не сме ходили там. А тук само някакви странни звуци излизат. За сега сме първите. С колата ли искаш да минеш тук? Е. Доста страшничко за... Чай, аз ще върва бавно. Ти... Запомняш ли? Пак става джуманджи. И тя си е винаги така. Сега виждаш ли? То е се хубаво, май по градите да вървим. Аз ще мина и ще те осветя. Е, тук е много педераска. Ковалент. Чак. Штука. Тука вече. Общо взето, гледай да не се... Точно това ще ти кажа, да не се крепиш на една позиция, трябва да ги разпредели. Абе. Чак. Искаш да ти дам нещо да светка. Добре. Е, не, другото. Да. Извади го. Извади го, извади го от раница, това къде го вкара, да си светиш. Защото ако не запомниш, тук има един бетон. Цък, чакай да ти го... да го усилиме на макс. Трябва да не умрем. Брат! А? Е, тие се е, мани, като...
Викаш, поне ако паднеш, ще се измъдиш. Като моста на Индиана Джонс. Храната, ще трябва да обречем. Леко, че тая е хлът. Тук някой си е бърсал ръцете от лаврач. А принципно и тук ги ловят. Да ти изпратих вчера. Е, кое познаваш, то трябва има някакво пътче. А, его, е, тука има някакво пътче. А, ти шинигамито ли си взел? Викам, шинигамито ли си взел? Дръж, че, да не хода с три. Да, да, въпросът е да намерим пътеките. Кое, бе? А, не знам, не съм го тествал, ама... Издържа. Даже ти, ако го угасиш, можеш ли без него? В смисъл, твоето, ако го угасиш, защото това гледам, че е една чертичка, не съм го зареждал. Ама не, трябва да издържа, аз ги заредих батерия. О, твоето свети по-добре. Да. А, е тука, е за тия капини, каза да се внимава с гащери зоните. А? Епа то... Не има много опции. Дем. Чак. Thank you. Ей, това не беше добре. Кепът ни се закачи. Тека. Сериозна работа. Да, чакай на навигацията горе-долу. Къде се движи? Да. Не, някъде надясно е, Миш. В смисъл, чай малко. Да, така е, така. По пътеката. Виждате, драги зрители, че риболовът на лаврак е обвързан с ходене в тъмни доби по трудно проходими местности. И дори е необходимо да имате навигация. Копе! Не знам дали го виждате, но рибите скачат яко. Лавраци. Пълно е с лавраци. Я освети им, толкото има светиш и те скача, човек. За жалост има мрежи, очевидно с една причина, да не се ловят. Но там няма. Тук не скача. Виждате ли нещо да скача? Не. И ние. Може би по пътя е по-бързо. Първия лаврак. Ей го, а? Да, определено е лаврач. И така и мирише, брат. И мирише на лаврач. Не, това направо ми спръхнах на вежди. Не има нужда от кафе след. Да, ми измах.
Сега вече сме надясно. Тони. Това не е добре. За такива браковци. Натам ли сме? Значи молим се звуците, които чуваме малко по-оттам да са от... Я тихо. Да са от чайки, а не от чакали, ама... Или от сирени. Ти гледал ли си клипа за това, бе? За русалката? Не, за мъжката русалка. Не, бе, не за мъжката русалка. Един човешки череп човек и до него едни кости метър и 60. Абе, това са някакви. Е, какви глупости, аз съм го снимал. Човешки череп, брато. Ще ти покажа снимка. Днеско е... Кво? Опа! Угасна тока, пичуе! Беше! Пак съм забравил да е така угасна и тунела, не така. Ти си! Това го заредих. Пичу мога го намалим малко. Прерия. Ай, там чак е богатно. Да. Чай да го намала. Не е вода, път е. Чакай, ще ти пусна на макс. Ще пътам на... върви ме. И гледам, че е бая оттъпкан. Има следи на животното Homo sapiens. Месояден екземпляр, който избива популации. Пристигнахме. Едното място е... Я... Ето, какво я... Тихо да не ги оплашим, тихо да не ги оплашим. Его и циментения стълб. Его и циментения стълб. Бяхме първи на мястото, но не помогна. Но не помогна. Тук от нашата страна има около 10 човека, от другата сигурно има още 15-20 и абсолютно никой нищо. Няма удар дори. Помен няма от огромното количество враци, което са изкарали миналата седмица. И за съжаление и ние нямаме удар, ще помятам още малко и ще сменим мястото. Тук си е май-май загуба на време. Ай, отиваме, ще идваме да закусваме и нещо да хапнем. Ай, ако трябва да се върнат чувствително с пръстите, защото в момента така няма. Сменяме си ръкавиците, защото имаме два чифта. Като на един му замръзнат пръстите, снима от другия и така. И се забавна. Опитват се да ги следят. Аз буквално мятах в чайките там от другата страна. Обаче нищо. Та и те затова са опитали на газът е там. Да могат да ги стигнат. Те ще един оттам тръгнава. Не е добре това. Сигурно има 30 човека. И без повече, една риба. Без една риба, никак не е окей. Айде сега на обратно, от всичките 15 човека, където бяхме тук. Останахме само ние. И сега отиваме да хапнем нещо, пием кафенце, че не сме закусвали и ще пробваме на едно друго място. Тук, тотална града, никой нямаше дори и удар. Ай! Е, там наблюдаваме фламинга. Може да ги видите.
Не знам колко, като се заумираш си, а да, личи си, че са фламинго. Затова е резерват тук и част от териториите са забранени, защото има тези красиви птици, които по принцип никъде друга да ги няма. Виждал съм ята от 100 фламинга и като се опиташ да приближиш до тях и изчезват. Интересно за фламингото е, че всъщност не е розово, а е бяло и с хапването на определени видове рачета и така нататък, с които се храни, порозовява. Добавя този цвят. Едното от тези от тук няма как да се види, но е половината розово, половината бяло. Само задната му част е розова. Предполагам, че като се наклепат хубаво с раковинки, с каритки и такива работи, ще порозовеят и тези. А, вече си чувствам краката. Малко от малко. Доста интересна пръчка. Сяло, малко вероятно не ги изпусне. А? Брате, това е 5 мм. Това е. Не знам. Тотал капо. Качваме багажа в колата. Мятам още един час на буните и си тръгваме обратно към София. С подвити опашки. Бърз и безмислен риболов направихме. Обаче тук в Гърция така, може да си се капотясаш 3-4 дена да не хванеш риба или да не видиш риба и накрая ги набараш някакво пристанище и правиш сеч. Това в по-редките случаи. Но така, следващия мисъл да е на Тасос, януари-февруари месец. Ако изобщо отида, сега отидохме да видим. Имаше и колегите на Стръв, нищо не бяха хванали, някаква тотална града. Сега ще проверим какво се случва в горичката и на буната. Тие са сганали въдиците, оттам връщаме се от буната. А два дена, тотал капо, нищо. И тие сгъват въдиците, тръгваме да си ходиме. И аз им викам, чай да метна е тука два пъти. И е тука метам, 12 на обяд, в никакво време, кибова враг. Оха, котио, имаше джъмп. Тук ще ти е шит с официалните обувки. Докато стигнеш до края и обратно, и ще са ти се набили петичките, оп, тук сбърках. Пътя беше от другата страна. Да, мини от другата. Ми не е баш. Тук стъпваш по остри. Тук много внимателно трябва да си преценяваш всяка стъпка. На тройка, на джик. Супер ултра мега платеринковци. Перфектния бейт фиш, момче. И ми дават личната карта, бате, и бегам! Ти се събра много, а па представи си я пиеш 2000 км до Левкада и да въртиш евия мевия 5 дена и да има от 4 човека един удар, това вече си е тоталка. А ако ви е харесало това капо, не забравяйте да се абонирате и да ударите капака. Имаме хубави снимки, това е изключително положително нещо. Да.